И към казуса с батериите, освен при производството на тротинетки, литиево-ионните батерии се използват и при мобилните телефони и лаптопите. Неправилната експлоатация може да доведе до взрив, какъвто стана вчера в апартамента на музиканта от Куку Бенд Цветан Недялков. Съветът на експертите, ако видим, че батерията е подута, в никакъв случай да не използваме устройството. Това е сигурен знак според тях за дефект и че има риск батерията да гръмне. В ефира на Нова преподавателят по електротехника инженер Йовко Раканов заяви още, че е добре такива батерии да се зареждат на безопасно място. При наличие на производствен дефект или при наличие на вече при променени параметри на батерията, тъй като при циклите на разреждане и зареждане лития се свива и разширява до някаква степен, може да настъпи механична повреда, която да доведе до късо съединение вътре в самите слоеве на батерията. Оттам става интензивно освобождаване на енергията, на потенциалната енергия, заложена в батерията. Когато енергия се освобождава много бързо, това се нарича взрив. При първо зареждане на такъв електролит, ако може да е на максимално отдалечено място и пожаробезопасно.